Здравейте! Днес ще ви представим новият Seat Leon. Един от моделите на испанската марка, които променят нейната позиция в цялата група Volkswagen. Новият Leon е изграден с много от компонентите познати и от други автомобили на групата Volkswagen, като популярният Golf, например. Гамата обаче е доста по-широка, с много по-добри ценови нива, като започва от малко над 32 000 лева, а модела, който ние имаме за тест в варианта FR, е с цена над 47 000 лева, но в него има абсолютно всички важни компоненти в тази гама. Изключително високо ниво на оборудване по отношение на свързаността на колата с околния свят, нещо, което е много модерно в съвременното автомобилно производство. Външно автомобилът веднага би могъл да бъде откроен по неговите 17-цолови джанти, по малкия спойлер над задното стъкло, по специалните LED светлини и така нататък. Всички тези компоненти повишават наистина цената. Но в същото време получавате техника, която е пряко свързана с групата Volkswagen, на един наистина много по-добър ценови диапазон. Дизайнът на Leon е изключително приятен, модерен. Като цяло, гамата Seat притежава много динамични форми, които са по-спортно ориентирани, по-разчупени, по-приятни в сравнение с останалите продукти на цялата група, бих казал. Автомобилът, който ние имаме за тест, е с оборудване FR, което е характерно както с някои много интересни външни елементи, 17-цолови джанти, заден спойлер, допълнителни светлини и така нататък, така и с специфично обзавеждане и с една много важна особеност при работата на автомобила върху пътя. Окачването е с 15 мм по-ниско в сравнение с стандартните автомобили Leon. А като цяло, характеристиките на работа на автомобила върху пътя са такива, че моделът е повратлив, много приятен за управление, динамичен, младежки ориентиран, така както е и външния дизайн, така както е и излъчването на цялата гама, изобщо насочеността на Seat в последните години. Това, което веднага трябва да отбележим, е, че обзавеждането е по-спортно в нашата конфигурация със сигурност и прави впечатление с сравнително
не толкова скъпите материали. Естествено, това влияе много пряко на цената, за която говорим, че е значително по-добра от тази на братовчедите от Volkswagen Golf, върху чиято база в крайна сметка Леон стъпва. Можем да използваме 4 режима на работа на автомобил по време на движение, като те са еко, нормален, спортен и индивидуален. Интересна опция е тази, че освен общия режим на работа на автомобила, може да бъде избран отделно и режима на работа на двигателя, който също е в 4 различни конфигурации – еко, спорт, нормален и индивидуален, които се избират от таблото според желанието на шофьора. Автомобила, с който ние разполагаме, е с един от най-добрите двигатели. Гамата, между другото, е изключително широка от двигатели. Всички от групата Volkswagen са забележителни характеристики. Среден разход около 7, малко над 7 в нашия случай. Двигателя, с който ние разполагаме, бензинов, 2 литра TSI с 190 конски сили, напълно достатъчни за едно наистина динамично и в огромна степен очаквано за такъв автомобил на Seat движение. 190 конски сили с 7 степенна автоматична скорост на кутия, много добре оразмерена за работата именно на този бензинов мотор, с който ние разполагаме. Всеки би могъл да избере начина, по който управлява богатството от менюта, която предлага този автомобил, който поддържа, разбира се, Seat Full Link, технология, която включва Mirror Link, както и Apple CarPlay, Android Auto, системи, с които автомобилът би могъл да се включи през вашия телефон и с гласово управление да изпратите, да отговорите, примерно на SMS или на имейл дори, който ви е изпратен. В нашата FR версия откриваме доста специални елементи в интериора на автомобила, в надписите по вратите и така нататък, но е интересен и факта, че оформянето на цялото табло зад волана е в сериозна степен повлияно от начина, по който това се случва при Audi. Избора на менюта, на информация зад волана, точно в полезрението на шофьора, става много лесно от мултифункционалния волан, като между оборотомера и скоростомера спокойно би могло да се получава информация и от навигационната система за начина, по който трябва да продължим пътуването си, и също така важна информация от компютъра на автомобила за разхода на гориво, за допълнителни данни, които биха могли да ни интересуват. И така, днес се запознахме с един изключително интересен продукт на пазара, с чудесно пътно поведение, с качества на техниката от групата Volkswagen на много добро ценово ниво. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други нови модели на нашия пазар.